И здравейте хора, днес ще играем отново Minecraft Mini Games 4 в 4 Bedwars с Кленчо Розов. Може да се абонирате и за неговия канал. И нека да започваме. Влизай в второто. Влез и влизай в червено. Червено ли? Добре. Сега чакаме хора да влязат. О, някой рандом дойде при нас. Айде, Супер Марио, ела. Супер Марио, ела. Започвам с 30 секунди, нали? Ти бетонираш крилата, надявам се... Искам Супер Марио да дойде при нас. Надявам се този път да няма... А, не, вече... Сме 4, ето. Този път се надявам да няма някакви рандоми, които да им чупим мостовете и да паднат да умрат. Дано. Във войда. Качи. Чакай да видя как таква е. Малко не я виждам, защото съм на 2 чанка. Само за малко ще... Edit settings. Няма... Тук нямам тази настройка. Сес 1.6. Ето. Скоро очаквате да гледате. О, добре. Добре, май така си остана на 8 чанка. Или не? О, този мап за първи път го виждам, обаче чувствам, че знам какво и къде да действа. Трябва ми малко неща ми трябва. Нашия падна. Пак ли имаме някакви такива, които се опитват да спит, защото не могат? Не, че аз мога да, но... Как позна? Имаме син колега, който се опитва да... Дойде. Бяга. Значи сега аз ще... Остава много малко. На Т4. Мой пари са, че... За тебе леглото малко няма се получи. Опет леглото е готово. Наш ще отиде за диаманти. Наш пак ще паднеш. Някакъв жълт падна, добре. Имаме вече 2 диаманта, което е хубаво. Аз отивам да се фармя. Не знам, що ми става тъй като бягам. Но нищо. Още едно златно трябва дойде. ми диамантите. А, това са емералди. Емералди ли имате? Вие, що сте в средата, бе? Сега за първи път игра този мап и... Те са в средата. Те диаманти така. Значи сега ще дойда тук. Мисля, че... Аз ще атакувам жълтите. Ти тук жълтите, чакай, не бързо да ги атакуваш. Ние влизаме на сините първо. Значи ми трябва още 2 диаманта, за да апгрейдна Iron Forge. От на сините леглото беше взето от някакъв зелен. Ние сме следващите. Ние може да сме следващите, но ще го бием. Еми... Поне аз. Ще се опитам да го бием. Тука блокчета. Има апгрейдс. А, добре, купил съм правилното нещо, не съм взел грешното, добре. Ще взема тиените да хвърля на жълтите. Аз искам... Така. И аз влизам на жълтите. Имаш ли случайно айрон? Не. Да си купя бронь. Не се опитвай, мой. Мой... Жълт, не се опитвай. Ако се опиташ, ще умреш. Жълт, умираш. Умираш. Казах ти, умираш, ама. Може би ще отида... Аз го убих. Не е честно. Има ли емералдчета? Има емералди, които ще чакам да се спална. Аз съм тяхното чудовище. Зелен, който седи и гледа.
Жълт не се пробва отново. Предизвикам те да не се пробваш. Аз ще се опитам да вляза на това. Той за втори път падна. Един и същ човек за втори път падна. Брат, колко диаманта имаш? Случайно единия син вече замина. Обаче аз умрях. Зелените ръшкат. Жълтите ни идват. Спокойно, аз съм тука. Ай, пади! Идвам да помагам. И с Борис! Не, ти няма да бягаш. Сам дет нямах. И го убих. Убили го. Чупих го малко. Вземете легото на жълтите. Аз стоим за сини. Тем на лов за сини аз. Той наши отива да им взима това кревата. На кой? На Йело? Значи, наш. как се хвърля на жълтите да ги бия. Взимам си фаербол. Трябва ми блокчета. Дай 4 трябва. Колеги. Строй! Писа! О! И... брат, како беше той? Изстрелях се и се опитах. Идват! Помощ, бе! Колега! Щупиха ни легото. Не са. Ама ще ни го щупят. Загради го. И как нямам блокчета? Абе, бе! Помощ, бе! Се сби с 100, сега ще се закрия Как? главата. Нямам блокчета. Просто му влез. Той стои там, казвам къв. Той прави обиколка на острова. Ще пуска тенти! Да пуска, аз имам блокчета. Колега, няма да стане. Убили го. Вече няма жълти. Няма жълти ли, бе? Не. Може да се фармим и в насините, и в на жълтите. Спати. Ситуация. Тук си купувам така. Ти може да ги купиш. Аз имам да се фармя в на жълтите. Наш червен се връща от жълти. И го гонят зелени, аз отивам да помагам на нашия червен. Наш червен ела, ще ти помогна. Са правили тези хора тук? Тук те... В нет има апгрейд, бе. TNT да се взема или лък? Взех си лък. Аз съм на идея да вляза на зелените и да го поне се опитам. Къде ми е? Защото малко не се вижда. Ще ми вземат легото! Да го взимат. Зелените! Да го взимат. Гледам, при тях няма никой. Само един-двама има. Защото трябва да бия с... един падна. Един от зелените падна. И вече нямат легло. Айде! Колежки, здравей! Ого, цу пасна. Чао! Те вече са трима. Единия го няма. Той победа! Единия го изпратихме за спинка. Дай 10 айрон да си взема нещо. Нямам 10 айрон. Нямаш айрон, бе! Еми изхарчих ги за фарбол. Идват от на жълтата страна. От жълтата Следва се страна. искат нашето легло. Трябва да ги убим и печелим. Майко, как го дожна!
Сега ги стресна. Брат, как си ги точат те? Хората опасни. Аз сега сте ги доджали, майка. Идват. Аре, фаербол. Убиха единия наш. Идват. Да дойдат, бе! И като не вземат лекото, и като ме убият. Тебе ще те убият, не мене. Колега, здрасти. Оцелих единия. Тотал бот! И то се изсипва и умря сам. Тръгвайте на зелени, тръгвай на зелени. Брат, ето ги тука са. Те са тука, идва е. Ние фаерболс. Чай са. Използвай фаербола, бързо! Пачил! Бързо, брат, помагай, на малко съм. Не мога! Ботска работа и... Как ги взе всичките? Дади ли ми преди малко? Като нямах. Аре, една си каменен ме взимай. Са, къде са? Как да отидем в тяхната база и да ги изненадаме? Има джъмп буст. Дядо Коля да ви праща поздрави! Абе, дай малко. Но... Влизаме зелените. О, нашите влизат, не прощават. На прощаване ще ми трябва на тях. Брат! Те има такова заслепяване, да знаеш. Кой има бе? Нищо няма. Ето аз... Сега ще се опитам да я убия. Изядах я, няма никой и вече нищо няма. Айде! Бихме ли? Аз пробвам. Айде сега, един Skywars Skywars? удра нас. Соус, нали? Къде ще влезеш, бе? Първото? Влезай в първото. Не бе, ти. Играем соло. Извинете за скина, просто ми хареса как изглежда и не ме банват мене. Бати го мютнаха да може да пише, защото... Здравей, Боби! Стига бе, бати! Би се Соня там! Само да си тръгна да лъбиш. Няма. Мен си тимваме, ама какво да правим? Бати сме си позволяваме. Там ли е, че? Не. В центъра. Дали да тръгна към центъра? Или че ще ме изкемпиш? Като гледам и лък, че имаш. Имаме яйца. Само си му оцелил. Я, ако направо посветя. Снеси яйца.
Чекай, как си там, бе? Аз чакам често и те Серафим. Но ти ми е моята стратегия. Имам и 2 златни ябълки. Само в... Ще направим така. Ще дойда при тебе. Няма да те бия спокойно. Не се насила. Устат! Ще направя едно мощче и ще седя на моя... Знам, че е тиминг, знам, че е чит. Така че ако някой му гледа клиповете и пише в коментарите, че сме читове, сме мръсни читъри, не ме интересува. Бате, ще ти пратя едно яйце. Едно яйце беше! Аз ще изпратя една стрела. Атакувай сеца! Идваме! Да, кога бише с лицата ти, бе? Това се разбез перото, брат! Хакер! Убих го през перата! Това ще бъде от днешния епизод, хора. Айде, чао!